Добре. Oh.
Святі Боже, святі Вранки, святі безсмертні, помилуй нас. Славу чистіть святому Духу і всього веке веков. Амінь. Святая Троїця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, отпусти беззаконие наше. Святі чисті і істинні мужі наші, імене Твоєго рано. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Всесильному Святому Богу и Пресвятому веке веков. Отче наш, Иже и Сына Небесех, святите имя Твое, да прийде Царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси, на земле хлеб наш, на сушни наш на днес, и устави нам долги наши, и якоже и устав нам дружникам нашим, и не вреди нас искушением, и спави нас от лукавого. Oh.
Твой ангел да кратен от Тебе, да каже на Богородица, радвай се! И като видя, че Ти, Господи, едновременно при Той безплатен глас се въплощаваш, стоеше ужасен и викаше към нея така, радвай се Ти! Чрез която ще изгрее радостта, радвай се Ти, чрез която клетвата ще изчезне. Радвай се Ти, чрез която падналият Адам бе възвърнат. Радвай се Ти, чрез която Ева се избави от сълзи. Радвай се, висота, трудно достижима с човешки помисли. Радвай се, глъбино, в която мъчно се прониква и с ангелски очи. Радвай се, защото Ти си царев престол. Радвай се, защото носиш онзи, който всичко държи. Радвай се, звездо, която явяваш слънцето. Радвай се, отрово на божественото въплъщение. Радвай се Ти, чрез която се обновяват тварите. Радвай се Ти, чрез която се прекланяме на Твореца. Радвай се, Невесто, не небесна. Себе си чиста, със дразновение казва на Гавриил, пречудното в Твоите думи се показва, на душата ми трудно за приемане, защото как при безсемено зачатие говориш за раждане, като казваш Алилуя. Недостижимото за разума Дева извика към Божия служител. Кажи ми, как е възможно да се роди син из чиста утроба? А той със страх се обърна и каза така. Радвай се, тайнице на неизказания Божи промисъл. Радвай се, тиха вяра на молещите се. Радвай се, начало на Христовите чудеса. Радвай се, основа на Неговите истини. Радвай се, стълбо небесна, по която слезе Бог. Радвай се, мосте, който превеждаш човечето от земята на небето. Радвай се, преславно чудо на ангелите. Радвай се, крайно плачевно поражение на демоните. Радвай се Ти, която неизказано си родила светлината. Радвай се Ти, която не си научила никога как стана това. Радвай се Ти, която превъзхождаш знанието на мъдрите. Радвай се Ти, която озаряваш ума на верните. Радвай се, невесто, не небесна. Радвай се.
волята на висшия усени, тогава нискосубрачната да зачени нейната благоплодна отрова показа като приятна нива на всички, които желаят да поженат спасение, като пеят Аливоя. Отробата си Бога, Дева бързо отиде при Елисавета, чието младенец, щом позна нейния поздрав, се радваше и с играене и с песни викаше към Богородице: радвай се, клонче на неувяхващата младочка, радвай се, придобивко на безсмъртния плод, радвай се ти, която отглеждаш човеколюбеца, земеделец, радвай се ти, която си родила насадителя на нашия живот, радвай се, ниво, която раждаш изобилни щедрости, радвай се, трапезо, която носиш обилно очищение, радвай се, защото ти правиш да цъфти раят на сладостите, радвай се, защото ти приготвяш пристанище за душите, радвай се, приятно молитвено кадило, радвай се, очищение на целия свят, радвай се, Божие благоволение към смъртните, радвай се, дръзновение на смъртните към Бога, радвай се, невесто, не небесна. Имаше в себе си бури от помисли на съмнение. Целомъдреният Йосиф се смути, като гледаше към тебе небрачната и те мислеше непорочна, че си бракоукрадена, докато узна, че си заченала от Дух Свети и рече: Аливоя! Oh, God, oh, God.
Yeah.
Радуйся, небесо, небесная. Радвай се ти, която извичаш от
отдалечим от света, като пренесем ума си на небето, защото високият Бог се яви на земята като смирен човек, за да привлече към висотата уния, които умират. Алилуйя! Oh.
неописуемото Слово изцяло бе на земята, без ни най-малко да отстъпи от небето, защото не бе промяна на място Божественото слизане и раждането от Богоприятна Дева, която слуша това. Радвай се, вместилище на невместимия Бог, радвай се, врата на пречесната тайна, радвай се ти, за която неверниците слушат със съмнение, радвай се, твърда похвала на верните, радвай се, колесница през света на оня, който седи на херовимите, радвай се, жилище преславно на оня, който седи на серафимите, радвай се ти, която събрава в едно противоположното, радвай се ти, която съчета девството и раждането, радвай се ти, чрез която се прости престъплението, радвай се ти, чрез която се отвори рай, радвай се, ключе на Христовото царство, радвай се, надежда на вечните блага, радвай се, невесто на невестна. Ангелско естество се удиви на великото дело на Твоето въчеловечаване, защото в недостъпния като Бог виждаше достъпен за всички човек, който с нас пребъдва, а от всички слуша. Алилуя! Горечивите оратори ги виждаме като безгласни риби, що ме реч за Тебе, Богородице, защото те не са в състояние да обяснят как и Дева пребъдваш, а и да родиш си могла, а ние като се удивляваме на тайната с вяра викаме. Радвай се, вместилище на Божията премъдрост, радвай се, съкровищница на Неговия промисъл, радвай се, която любомъдрите показваш немъдри, радвай се ти, която изобличаваш в безразсъдност хитрословесните, радвай се, защото оглупяха ужасните разисквачи, радвай се, защото повяхнаха баснотворците, радвай се ти, която разкъсваш хитросплетенията на философите, радвай се ти, която изпълняш мрежите на рибарите, радвай се ти, която извличаш от дълбочината на неведението, радвай се ти, която просвещаваш мнозина съзнание, радвай се, корабе за уния, които искат да се спасят, радвай се, пристанище на плаващите в живота, радвай се, невеста, не невестна. Радвай се, невеста, невеста. Създателят на всички, искаше да спаси света, доброволно дойде в него и бидейки пастир като Бог, заради нас се яви като нас човек. Затова след призоваване на подобното чрез подобно, като Бог слуша, алилуя.
Дево, и за всички, които прибягват към Тебе, защото Творецът на небето и земята те направи такава, пречиста, като се всели в Твоята утроба и научи всички да Ти пеят. Радвай се, стълбе на девството, радвай се, врата на спасението, радвай се, началнице на духовния градеж, радвай се, подателко на Божествената благост, радвай се, защото Ти обнови заченето Ти в грях, радвай се, защото Ти вразуми умствено ограбените, радвай се Ти, която премахваш разложителя на умовете, радвай се Ти, която роди сеяча на чистотата, радвай се Ти, която си черток на безсемено уневестване, радвай се Ти, която присъединяваш верните към Господа, радвай се, добра кърмачко на девиците, радвай се, невесто, украсителко на светите души. Радвай се, невесто,
неневестна. Всяка песен, която се напряга да обхване голямото множество Твои щедрости, защото и да Ти принесем, Царю Свети, песни по брой равни на морския пясък, не вършим нищо достойно за всичко, що даде на нас, които Ти викаме. Алилуя! Света Дева, виждаме светлоноща свещ, която се яви на намиращите се в тъмнина, защото, като запалва невеществения огън, тя води всички към божествено познание, като просветлява ума с зари и се почита с такъв зов. Радвай се, лъч на духовното слънце, радвай се, светило на незалязващата светлина, радвай се, мълнио, която просвещаваш душите. Радвай се ти, която като гръм плашиш враговете. Радвай се, защото от тебе изгрява много светлата просвета. Радвай се, защото от тебе изтича многоводната река. Радвай се ти, която живо изобретяваш капълта. Радвай се ти, която премахваш греховната печал. Радвай се, баня, която умива съвестта, радвай се, чашо, която черпи радост, радвай се, дъх на Христовото благоухание, радвай се, животе на таинственото веселие, радвай се, невесто, не невестно. Прощава дълговете на всички човеци, като пожела да даде милост за древните дългове, сам дойде при отдалечените се от Неговата благодат и като разкъса ръкописанието, от всички слуша Алилуя! Възпяваме Твоето раждане, Богородице, всички Те хвали като одушевен храм, защото Господ, който държи всичко в ръката си, се всели в Твоята утроба, освети, прослави и научи всички да Ти викат. Радвай се, скинио на Бог Слово, радвай се Ти, която си по-голяма от Светая Свети. Радвай се, ковчеже, позлатен от Духа, радвай се, неизтощимо съкровище на живота. Радвай се, драгоценни венеца на божествените народи. Радвай се, пречестна похвало на благословените иереи. Радвай се, непоколими стълби на църквата. Радвай се, неразрушима стена на царството. Радвай се ти, чрез която се издигат знамена на победи. Радвай се ти, чрез която падат враговете. Радвай се ти, изцеление на моето тяло. Радвай се, спасение на моята душа. Радвай се, невесто, не невестно. Радвай се, невесто, не невестно.
светлото от всички свети и слово, като приемаш сегашното приношение, избави от всяка напаст и изтръгни от бъдещата мъка всички, които ти викат Алилуя! Света е мати, родче на Святейшия Слово, като приемаш сегашното приношение, избави от всяка скръп и изтърни от бъдещата мъка всички, които ти викат Алилуя! Която роди най-светлото от всички свети и слово, като приемаш сегашното приношение, избави от всяка напаст и изтръгни от бъдещата мъка всички, които ти викат Алилуя! Ангел бе пратен от небето да каже на Богородица, радвай се, и като видя, че ти, Господи, едновременно при този безплатен глас се въплащаваш, стоеше ужасен и викаше към нея така, радвай се ти, чрез която ще изгре радостта, радвай се ти, чрез която клетвата ще изчезне, радвай се ти, чрез която падналият Адам бе възвърнат, радвай се ти, чрез която Ева се избави от сълзи, радвай се висота, трудно достижима с човешки помисли, радвай се глъбино, в която мъчно се прониква и с ангелски очи, радвай се, защото ти си царев престол, радвай се, защото носиш онзи, който всичко държи, радвай се, звездо, която явяваш слънцето, радвай се от роба на Божественото въплъщение, радвай се ти, чрез която се обновяват тварите, радвай се ти, чрез която се прекланяме на Твореца, радвай се, невесто, неневесно.
Радуй се, лествице небесна, ей, ужасниде Бог! Радуй се, мосте, превода и сущи от земли на небо! Ваше Преосвещенство, боголюбиви отци, възлюбени в Господа, брати и сестри! Нашият път през попечето на поста е път на изпитания и изкушения, но и път спасителен, който ни отвежда до празника на Светлото Христово Възкресение. Днес заедно отправихме акатисно преступение към Богоматер, която е по-горе от ангелите и архангелите, която е родила най-святото от всички свети и Слово. Вместилище на невместивия Бог, стълба небесна, по която слезе Бог, светлината на света. Чрез акатиста, преди всичко, възхвалихме Света Богородица заради участието ѝ в делото на човешкото спасение. Чрез тази усилена молитва и славословие ни се припомнят живота, добродетелите и заслугите на Божията Майка за нашето спасение. Посочвани се като пример на добродетелен живот и смирение. През цялото време на благодатния пост усещахме, че не сме седаци тук на земята, че с нас е пречистата Майка Божия, която приема молитвите ни, въздишките ни, обърнати към нея и помага на всички с майчната си любов. Света Богородица ни избавя от всяка скръб и печал, а на тяхно място изпълва с радост, която никой не може да ни отнеме. В днешния молитвен Богородичен празник особено силно усещаме близостта на Божията Майка, която никога не оставя човешкия род и усърдно моли Своя Син и наш Господ Иисус Христос да спаси чрез нея нашите души. По молитвите на Пресвятата Владичица наша Богородица и на всички святии да преминем достойно пътя на благодатния пост и да достигнем до деня на Христовото Възкресение. Амин. И понеже имаш непобедима сила,
Тъй Господа ти пеем, радвай се, небесно, небесно. Петно, нетленна, чиста, пречиста Дево, Богоневесто, Владичице, Ти чрез Твоето преславно раждане си съединила Бог Слово с човеците и си събрала отхвърленото естество на нашия род с жителите на небето. Ти си едничката надежда на обезнадеждените и помощ на паднатите, готова застъпница за уния, които се притичват към Тебе, прибежище на всички християни. Не се гнуси от мене грешния, скверния, който със срамни помисли, думи и постъпки направих себе си съвсем негоден и поради лекомислие съзнателно станах роб на житейските сласти. Но като майка на човеколюбивия Бог, човеколюбно се смили над мене грешния и разпътен и приеми моята молба, която ти принасям с нечисти устни. Като си послужи с Твоята майчинска свобода, молитвоя си наш Владика и Господ да отвори за мене човеколюбивото сърце на Своята благост и без да гледа на безчислените ми прегрешения, да ме обърне към покаяние и ме направи опитен изпълнител на Своите заповеди. И понеже си милостива, милосърдна, благолюбива, бъди всякога с мене. Настоящия живот бъди ми гореща застъпница и помощница, прогонвай вражеските нападения и опътвай към спасение. В часа на смъртта ми пази окаяната ми душа и пробъждай далеко от нея мрачните видения на злите бесове, а в страшния ден на съда избави ме от вечната мъка и ме направи наследник на неизказаната слава на Твоя Син и наш Бог. Която и да получа моя Владичице, Пресвета Богородице, чрез Твоето ходатайство и застъпничество, по благодатта и човеколюбието на единородния Ти Син, Господа и Бога и Спасителя наш, Иисуса Христа, не му подобава всяка слава, чест и поклонение, безначалния му Отец и Пресветия и Благия и Животворящ Негов Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, като Ти го пресвета и Владико,
Преславна Преснодево, Майка на Христа Бога, принеси молитвата ни на Твоя Син и наш Бог, за да спаси чрез Тебе нашите души. Упованието ми, Отец, прибежище Твое си, а покровът ми е Дух Свети, Света Троица, слава Тебе. Всичкото си упование на Тебе възлагам, Майко Божия. Пресвятая Богородице, спаси нас! Честейшу и славнейшу безсъмнение сърби, безисление Богородичку, Богородицка величая! Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе! Прощайте своя матере, молитва ми святих славни, секвенник апостол, святих славних, доповедних, мъченик, преподобних, мудрости, през наших и всех святих, помилът и спасет нас, яко плод и человеку любец. Thank you.
Аз с...